Здравейте, хора! Бананова коза, много ми е скучно. Какво за Бога да правим? Що пък не си измисли някакво същество? Интересно да се измислим същество. Има много същества, какво да измислим? Като, например, чудовищно яйце. Не съм видел живи яйца, така че давай. Добре, да отиваме към стаята с лабораториите. Няколко минути по-късно, докато банановата коза и Влади вълчкотката не създадоха нещото. Бананова коза, дали това нещо е някак готино или по-добре да го изхвърлим на буклука? Изглежда малко страшен. Изчакай, ще потърся тази книга какво е това яйче. О, хей, яйце, хе-хе, здравей. Разбрах какво е това яйче. Това яйче от динозаврите. Бананова коза, помощ! Влади, ще те спася. Ето, стой си в клетка. Добре, че направих клетка за всеки случай. Сега какво ще правим с това яйче? Не знам, но не мога да го убия. Тоест, той е душа като всички други. Знаеш ли, по принцип ми съм си представил доста неща и няма да е зле да направим нещо с него. Тоест, нямам още идеи, но хора, може и да има втора част от това видео. Надявам се да ви е харесало. И с банановата коза и мен, ако искате втора част, да се абонирате, да го лайкнете и разбира се най-вече да го изгледате до края. И чао от мен. Да, чао и от мен. И чао от яйцето.